SureCheck. Точен по всяко време. Здравейте, здравейте! Аз съм Весела, а? Аз съм Радо. Темата, по която ще си говорим днес е как се правят бебетата. Ще си говорим за птичките, пчеличките, за щъркелите и така нататък. И сега ще си кажете, тия тотално полудяха, за какво става дума. Не, ще си говорим за това как се правят бебетата. Всъщност истината е, че този въпрос сте го задавали на вашите родители много преди вашите тинейджърски години. И независимо от възрастта, тези разговори за щъркелите са по-скоро вредни, отколкото истинския разговор. Важно е да го споменем, защото смятаме, че разговори на теми като промени в телата, секс и правене на бебета са важни и не трябва да се неглижират. И да ни е срам от тях. Това искахме да кажем. Бебетата се правят по време на секс, като не се използват никакви контрацептиви, като например презервативи, планови противозачатъчни, таблетки и други. И с ясното намерение и желание това да се случи в една връзка. Това вече го знаете. Но отвъд, чрез секс, знаете ли как да отговорите на този въпрос? Когато влезем в пубертета, не само ни се засилва сексуалният интерес, но и телата ни реално са готови да правят бебета. Жените започват да отделят яйцеклетки, а мъжете започват да произвеждат сперматозоиди. Да поговорим за яйцеклетките. Всяко момиче се ражда с 1 до 2 милиона яйцеклетки или така наречения яйчников резерв. Интересен факт е, че жените не произвеждат повече яйцеклетки от тези, които са им заложени още в началото на живота. В средата на всеки менструален цикъл, при жените и момичетата, които вече имат менструация, някъде между 12 и 16 ден, в един от двата яйчника се отделя яйцеклетка, която достига до зрялост, освободена е и бива засмукана от фалопевите тръви. Yes. Ако яйцеклетката се срещне с здрави сперматозоиди по пътя си към матката и дори само един единствен сперматозоид проникне в нея, то тогава... Един трябва да е. Да, нов живот е на път да се създаде. А може и 2 яйцеклетки и 2 сперматозоида. Също така. Това за близнаци ли е? Да. Ако обаче това не се случи, яйцеклетката завършва своето пътуване в матката, където в последствие се отделя по време на менструация. За сперматозоидите. За разлика от жените, мъжете могат да произвеждат сперматозоиди през целия си живот. Сперматозоидите започват своето развитие в тестисите. 2 жлези в скроталната турбичка под пениса. Въпреки милионите сперматозоиди, които се произвеждат, само един може да оплоди яйцеклетка. Или когато са разнояйчни близнаци, може да са 2 сперматозоида с 2 яйцеклетки. Точно така. Можем да обясним и пътя, който трябва да измине всеки един сперматозоид до яйцеклетката, но преди това има малко по-важни неща. Да, като например можем да отговорим на този въпрос и малко по-философски, а именно как се правят бебетата. Правят се с любов и когато двама души го искат. Да, по-отделно. Смисъл не знаем. Преценяват, че са достатъчно зрели, самостоятелни и отговорни за това и също така, че могат да отделят достатъчно време, ресурси и внимание, за да отгледат детето си добре. И двамата партньори искат да поемат заедно по този път, могат да осигурят добър живот на детето си и искат да отгледат заедно щастливи и здрави деца и имат възможности за това. Животът на едно дете е много голяма отговорност и затова е много важно вие да бъдете отговорни в сексуалния си живот. Нежеланата тинейджърска бременност не е нещо, с което искате да се сблъсквате. Да, нашата мисия е постоянно да ви повтаряме колко е важно да използвате контрацептиви по време на секс, а именно предпазни средства, да знаете, че това се прави по взаимно съгласие, че го искате и сте готови и обичате човека до вас. И знаете как да се пазите от Сексуално предавани инфекции и нежелана бременност. Чао! От мен Радо. И от мен Весела. Бъдете Беше здрави и се обичайте. Да, беше ни много приятно, да сме ви помогнали. Ще очакваме вашите въпроси на нашата страница във Facebook и... Си прегърнете майката, като се приберете.